Ваше превъзходителство, уважаеми господин заместник министър на образованието, академик Воденичаров, уважаеми почетни граждани, уважаеми господин областен управител, дами и господа общински съветници, уважаеми ученици, учители, скъпи войници и командири, уважаеми съграждани и гости на Казанлък. През далечната 1903 година, когато нашата следосвобожденска България прохожда, в Казанлък се намират проспериращи и далечно виждащи хора, които създават празник, празник посветен на красотата, на всичко хубаво, което се случва с младежта, с долината и красотата на този рай, и наричат празника на цветето, което е и национален символ на България – розата. Вече 112 години традицията на нашите предци се пренася от младите хора, от талантливите казанлъчени, от всички нас, които милеем за Казанлък. Днес отбелязваме Денят на Казанлък, убедени, че живеем в красиво и благодатно място, благословено и докоснато от Бога. Признание, което получихме при представянето на Казанлък в всички европейски столици – Брюксел, Берн, Лондон, Рим и Париж. Много хора, европейци, които лелеят за долината на розите и за Казанлък. И не само това е доказателство за днешната ни гордост, а това, че нашия град Казанлък се развива динамично и е необходимо само да се огледаме, за да намерим доказателства за това. Новите училища и детски градини, реновираните улици, парковете, всичко онова, което постигаме заедно с много труд, с много средства, вече почти над 100 милиона, привлечени от Европейския съюз по проекти, които защитаваме и изпълняваме, за да стига всяка стотинка до нашите съграждани. Уважаеми казанлъчени, туризмът е темата, която направихме номер едно в Казанлък. Защото признанието, че сме центъра на долината на розите, не е достатъчно. То трябва да се защитава всеки ден. И това е основната ни мисия. И заради това се радваме на признанието на генералния директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, да работим за това празникът на розата да бъде вписан в нематериалното наследство. Уважаеми казанлъчени, имаме още какво да направим за Казанлък, но аз съм убедена, че с много усилия, с много труд, но и най-вече с обич към Казанлък и с вяра, той ще става все по-проспериращ град, все по-търсен и желан като място за живеене и за туризъм. Днешният ден е ден, в който освен равносметка, трябва и да се поздравим. Поздравявам ви за успехите на Казанлък, поздравявам ви, че го носите в сърцето си. Честит празник, Казанлък! Скъпи казанлъчени, скъпи гости, нека всички заедно вървим напред и не просто да съхраним това, което имаме, а да го развеем и подобрим. Казанлък е не просто градът на тракийските царе и благоуханите рози. Казанлък е град на поети, художници, артисти и още много творци. Влагайте много любов във всичко, което правите и не се страхувайте от грешките, които може да допуснете, защото именно те ни учат и ни карат да израстваме като хора. Бъдете щастливи, усмихвайте се и честит празник! Скъпи казанлъчени, скъпи хора! Живеем в долината на тракийските царе и маслодайната роза. Нека развеем културния туризъм. Нека направим празника на розата национален. И не на последно място, нека опазим и ценим това, което имаме. Честит празник! Скъпи гости, скъпи съученици, учители, родители, пожелавам ви да бъдете едни дълбоко одухотворени хора, които да ценят символа, който е не само на Казанлък,
защото вие славите България. Именно вие, хората, които живеете тук и които всеки ден се борите за подобрението на нашия град. Пожелавам ви да бъдете много усмихнати и да бъдете горди, че живеете именно тук, райското кътче, наречено Казанлък. Весел празник!